Здравейте хора, аз съм Стели и днес ще играем на Resident to Die. Това е игра пак в Roblox, но е по-забавно от Damage, според мен. Значи, това е игра като Left 4 Dead, само че в Roblox. Като спечелите една игра ви дава пари, ето както виждате, аз имах 1977 пари и събирам за една пушка. Но първо според мен трябва да си купите револвера, после може да си купите цигана и може да си купите тази пушка, но сега събирам за сега най-ефтиното 2000 за тази пушка. После може би за узито, но сега ще за шотгана, за пушката. Тук инвентори е като си слагате оръжие. Тук е тук мисля, че за да имате брони или такива неща, не съм много сигурен. Не знам за кой е, а пък тук си слагате оръжието. Както виждате, съм си купил, той пищак ви го първо си купих револвера, после цигана и после заместих револвера с пушката. Имате и левел. Тук трябва да натиснете Join Game и да натиснете Ready. Ако искате да се вземе, натискате това, но ако искате Survival, натискате това, но то само ви се избира. И да, тук времето, до когато започнем и да. И още взето е това, ето, дава ви 100 лева на този мап и 100 player points. Не знам за какво са player points, но... О, what the hell. Така. Както ви... сега... това не за първи път не виждам. Нещо ново. Някакъв нов апдейт. Значи, както виждате, този циган, като ударя някой зомби с него, той му взима кърпа, му взима живота, му взима той пада на земята и за малко така да се каже. Да вземем този хел пак, що не го искат другите. Така, и да продължим с нашето пътешествие. Не точно. Отваряте врата с В, и отваряте и всичко друго. За сега не съм забелязал някой зомби. Ще гледам първо... танк. Ще гледам първо лице, да рекердираме тук. Така... какво ще обикновено? И те могат да разбиват зомбите, да също могат да влизат. Зомбите не могат да отварят врати, но могат да разбиват вратите. Но танка, понеже е по-силен, той е зомби танк, така се нарича, танка, понеже е по-силен, с 2 или 3 удара разбива една врата. Това е доста силен танк. Но зависи от оръжието, ако ви взема оръжието, ако оръжието ви му взима малко хъпа, значи оръжието е слабо. Но ако е нещо като картечничка или нещо такова оръжието, понеже по-бързо стреля, ще му взима повече живот. Така и не разбирам какво трябва да се приема. Те са ми взели, знам. Понеже е нов апдейт и това са знамената за мен е ново. Това с зомбите или с отбори? Май с зомбите.
Oh shit. Ох, не съм много бързо. Добре заредих и много. Много да му се взема. Така. О, аймо ли ладно. Ето убих едно зомби. Трябва е 10 кинта като убиете на зомби. Малко е, но все пак е нещо. Зареждате. Сега ще, ако ударя този, ще видите. Ето, видяхте. Не, умрях. Да му се не види. Я ползвам съм. О, аз съм от... Странно, умрях. What the hell? О, да. О, да. Не! А, не съм ударил. О, краулер. Много ли? А, тесно. Лоли-лоли-поп. Лоли-лоли-поп. Лоли-лоли. Дете по-бързо. О, Хантър. Хантър! Хантър! Не, трябва да се скрия. Аз мога да убия нормално зомби с удар. Камо ли... Да видим сега. Тук наблизо няма човек, добре, да. Хо-хо-хо-хорс. What the hell? То се танка при мен, той не може да се качи, май. Също. Ей, ги. Не, ги изиграх. Смокър съм, аз зле. Сега ще хвана някой. Какво? Кой му го би, бе? Те не мога да му убия, защото те са зомбита, и аз съм. Ама... да се не види. Epic is hacking everything. Да, нормално, не знам дали е хаква. О, да, това ме е от любимите зомби. Умри. Това зомби много е слабо. Много е бързо, много е слабо. Сега ще фана ето скрузник. Къде е? Ето го е. Айде, бе. Energy. Да се пъхнем. Пъхнем храстите. Така. Така. Къде са? О,
са тези тъпи хора, Както виждате, не можем да правим реакции. Oh fuck, oh shit, oh fuck, oh shit. Уи! Аха! Сега ще фана един тъпак. Добре. То пък няма сградата. Има, мога. Дъм се не види. Къде е това? Къде е той гръзник? Къде е гръзника? Ама аз не съм зомби, аз съм бързо главата ми стана по-голяма. Вижте, и зъбите ми и очите ми се изпъкнаха. Очите ми изпъкнаха. Айде фърни го, бе. Да, ето е като спича. Фърни го. Айде бе, айде бе. Как гледам от първо лице. Левчета ми остават. Още 3 левчета ми остават. Или долари ми остава да си купя пушката. Но съм реди за вас, хора, не знам. Тъй като виждам, няма се си купи октоподи или не точно октоподи, не знам какво е. Знам, ама вземи се си. Не се сещам за думата. Така. New Blocks Code made by Place Builder и Deluxe. Easy пишете. Survive. Добре. Трябва да изчакаме. На този малко колкото се спомням, трябваше да изчакаме един хеликоптер, за да дойде да нас спаси. Що го виждам така? Еми... Обе! Изкопи ли сте? Можете ли да отваряте? Не! Чакайте, ма! Бъгна ми се. Зомби! Shit! Fuck! Mamma mia! Pizzeria! Mamma mia! Не! Как? Не! Умрях! Ох, тъпото зомби! Не. Никой не е щупил прозорците. Добре се разбили вратата. Колеща врата. Ще го
съм за ще ми шапката отгоре. Хънта Олда! Хънта Олда! Хънта Олда! Я да си извикаме, не може. Нямам глава. Аз съм... Толкова е... О! Сто точно на тази сграда, бе. И ако победим тази игра, ще си купя много оръжие. Мисля, че повече от... Мисля, че $5 ти дава, като спечелиш игра като зомби. Блин, то сменик. Я съм качили. О, shit, тук ме убиха. Сега ще разлева една врата за... Разбраха къде съм. Едно няма спални, другата е. Поне до тази сграда. Сега ще ви покажа това зомби изстрелва огън. О, what the hell? Телепортнах се. О, не, след 10 секунди ще дойде. Май ще загуби. Но ако толкова загубят си, ще я приема като мъж. Тук са ги сбили. Или бъркам пак етажа. Да, май съм сбъркал етажа. Май, не. Всички са се качили горе. Заради хеликоптера. Не мога да се кача по дяволите. Айде, бе. Да, бе, падна. Да, умрях. Сега ще съм смолкър за нищо. Само ще се изхъбят смолкърите. Така. Бързо. Ако мога да хвана някой. Хвана поне да умре този. Те са много силни. Кай не се научих да се катеря. Еми, през това време, което те излетат, ще кара малко. Ако мога или не. Ще експлорна малко, защото убит.
хвърли се една бомба, дето зомбитата си привличат от бомбата. Ще експлорирам малко. Така не съм бил. Защото обикновено като съм човек отивам на голямата сграда и чакам хеликоптера. И който дойде. Сега ще ви кажа как се разбива врата. Хора, мисля, това е за днеска. Да, ще има още епизоди на Reason to Die. Ако ви е харесал клип, ще може да го харесате. Ако искате, ако за първи път гледате някой клип на акаунта ми, може, ако искате да се абонирайте и ще видим на другия, ще се чуем на другия клип и чао.